Радиационния фонд е на пряката ни линия, макар и от разстояние. Радвам се да ви видя, господин Стайков. Да, и аз така, благодаря ви. Става все по-мътна и кървава, ми се струва на мен. Съжалявам за израза, който използвам, но нова порция заплахи, за това споделя съдия Цариградска. Обвинения от съдия към прокурор. Този прокурор, визирам госпожа Азартова, пък намигва и посочва разследването 8-те джуджета и че по него можела да каже много неща, ама в конкретно производство. Същевременно пък от различни страни се появяват така претенции, че се правят медийни внушения за участие на един или друг човек в групата на Мартин Божанов или в тази на Петю Еврото. Какво се случва, господин Стайков? Вървим ли напред или буксуваме на едно място и няма да излезем от блатото? Това, което виждаме в момента, за съжаление, е една много, много смесена картинка и на практика виждаме как най-малко авторизирания да разследва орган, като, например, парламента, чрез извънредната парламентарна комисия, се опитва да свърши една тотално непривична работа. От нея има полза, разбира се, но в това трябва да има някакъв ред. Защото има опасност тя да се превърне в една обикновена говорилня, комисията да бъде залята с едни номера на преписки и свидетелства тип един каза и срещу него друг. И накрая да не знае да по кой начин да се продължи напред. И така да не стигнем никога до някакво изясняване на обективната истина. То е изключително важно, защото на практика осветяването на тези групи на влияние, което започнахме преди години, още през 2020 с 8-те джуджета, 2021 списъка за бърз контрол и Мартин Нотариуса. Ние сме започнали от тогава и изключително важно е те да бъдат осветени, защото това очевидно са двете най-важни, най-влиятелни схеми, които са били оставени да се развиват години наред. Ако те бъдат изчистени, на практика сега сложността на това обаче започва да прилича на хирургическа операция и то при много напреднало заболяване. От кого зависи, от кого зависи да не стигаме до там да се заливат тази комисия с преписки, изслушвания и хаос, с това, което аз наричам наистина ситуация мътна и кървава, защото не можеш да се ориентираш. Ти се ориентираш, но не може да изплува същината в конкретика с имена. От кого зависи нещата така да се случат, да се подредят, да се канализират, че да се стигне наистина до имена? Да, нещата наистина са мътни и кървави. Ако си спомним какво беше казал руския класик Чехов, ако в първо действие има пушка на стената, тя трябва до края на пиесата да гръмне. И така много хора усещат, че може нещо да гръмне много по-сериозно, а не просто един измамник, един дребен измамник с имоти. Така че какво трябва да стане? На първо място да има политическа воля и за това именно цитирах Чехов. Не така самоцелно, защото в момента това наистина става неуправляема комисия и е много трудно да бъде спряно дори това хаотично изнасяне на информация, защото всеки един отказ за извикване на човек, важен човек в комисията е с потенциал да се превърне в огромен политически скандал, а виждате, че е изключително изнервена ситуацията. А според мен тя е изнервена включително и заради работата на тази комисия, защото тя става витрина на превзетото правосъдие. И то превзетото през едни много ясни периоди, в които е било ясно кой, кого назначава, кого избира, кой изпраща във Висшия съдебен съвет политически квоти, кой избира, кой и какви влияния има. Изобщо това е един пореден епизод от един пореден сезон от сериала на съдебната действителност в България и той започва изключително жестоко. Той започна с убийство и с парламентарна комисия. Никой не знае докъде ще завърши. Ако трябва да кажа какво трябва да се направи. Първо трябва да има логически ред. Не може без да са изискани от
от прокуратурата всички преписки и те да са в секретното деловодство, след което да бъдат обработени по някакъв начин, т.е. примерно да бъдат изпратени на ВСС за едно становище, дали всичко отговаря на етичните стандарти, дали тези преписки, един депутат нищо не може да каже, като види една преписка, освен ако не е нещо очевидно. Но дори тогава това си остава само едно лично, много често непрофесионално мнение. Именно за това трябва да има процес. Иначе в момента вие го чухте, избрахте, появява се един магистрат. Аз не бях, не съм чувал, не съм виждал, не съм бил в нито в 8-те джуджета. Нали, в 8-те джуджета съм пил два пъти кафе. Извинявайте, и аз съм пил два пъти кафе в 8-те джуджета, без да знам изобщо за какво става дума. Така че трябва да има ред, трябва да има на първо място политическа воля, но си мисля, че в голямото уравнение на политическата, на голямото политическо уравнение, от което зависи това дали ще има смяна на управлението след буквално две седмици, и тази комисия също започва да натежава, защото от нея наистина може да излезе нещо неуправляемо и нелицеприятно. Дори в сегашното хаотично състояние то ясно показва целия картинка на превзетото правосъдие. И само да кажем, че всъщност вчера един от парламентарните скандали беше точно по отношение на съдебна реформа. Следващ главен прокурор, там беше споделено името на вашата организация, на вашия колега Андрей Янков, Певски и Христо Иванов в директен сблъсък по темата с доста така описателни слова по отношение на начина, по който са се пили кафета и са се договаряли двете страни за съдебна реформа. Христо Иванов отговори, но така или иначе просто го разказвам това, за да добием представа, че тази тема изглежда сякаш в периферията на лидерите, в изявленията им по актуални теми, както казваме ние в кулуарите, но същевременно тя вчера изникна и избоя над всичко останало. Изключително важно е кой ще бъде главен прокурор, защото очевидно Борислав Сарафов с своята много тясна обвързаност. Вече излязоха няколко досъдебни производства и материали по тях, от които стана ясно, че срещу него имало свидетелства също. Дали са били фабрикувани? Ако отговорът е да, това означава, че ние не можем да вярваме и на много други знакови, ключови производства, които имат политически сензитивен характер. Така че отговорът ми е, че наистина да, много е важен въпросът. Главният прокурор, аз му го казах и лично преди изслушването, преди две седмици, т.е. миналата седмица във Висшия съдебен съвет, където бяхме на изслужване. Да. Аз съм го казвал публично, казвах му го и лично на него, че не вярвам в никакви перестройки, те никога не са завършвали добре и не може, има нужда от сериозни кадрови промени. По отношение на моя колега Янкулов, ние сме буквално в една стая бюро до бюро и не съм чувал да има такива предложения или такива желания, но в интерес на истината той има идеален стаж за да стане главен прокурор. И аз бих се радвал, ако го видя начало на някоя от антикорупционните институции, където да може неговия опит и компетентност и почтеност да влязат в употреба. Не само за нашата организация. Не е това темата на разговора, ни спомена го просто като част от скандала вие вчера. Вие попитахте и аз да говорих. Да. Иначе той сподели интерес на шега, че би искал за шеф на футболния съюз. Ако прочетох вчера и аз в официалния му профил във Фейсбук, прочетох тази шега, да. Искам обаче на финала да се... Хващам се за вашите думи по отношение на прокуратурата и ако наистина няма увереност в... Така доверие, не увереност, доверие в прокуратурата, възниква ли опасението прокуратурата да разследва всичко това? Прокуратурата не може да разследва всичко това. Тя е оплетена в едни вкоренени, дебели мрежи на влияние, които са били охранвани. Кой разследва тогава? Да. Единствено извънредни органи могат да помогнат това да стане. Но е изключително важно, няма да бъде лесно. Саморазследващите се институции, навярвам също, както и в перестройки от върха надолу,
В момента все повече се говори открито, дори от магистратите, в началото само от журналисти, че има изключително сериозни зависимости от незаконно направени записи, компрометиращи, дали интимно, дали финансово, дали по някакъв друг начин, но има изключително сериозна мрежа от зависимости в 8-те джуджета и и около Мартин Нотариуса, които трябва с извънредни органи, с истински извънредни комисии, а не с говорилни, да бъдат разкрити до край. Комисията трябва да продължи работа в парламента, да изиска цялата информация и да възлага становища на други компетентни институции, които да бъдат дадени след това в парламента. Това е моята форма. Моля ви само наистина едно изречение. Времето ни приключи, но ми е безкрайно интересен този разговор. Да стигнем до финала му. Кои, например, са тези органи? Да гледаме ли към инспектората на Висшия съдебен съвет? На къде да гледаме? Защото парламента не е разследващ орган. В едно изречение. В момента включително би трябвало да има извънредно законодателство, за да има повече прозрачност, а не да се крият закононарушения и то фрапиращи зад някакъв вид тайни, свързани с работата. Както стана ясно, институциите не могат и не искат да свършат тази работа. Благодаря ви, господин Стайков. Този разговор се надявам да имаме възможността да го продължим отново с вас. Паралелно с това, на този фон, следим политическите изявления, следим и конкретната работа, заседание на Временната комисия по случая Нотариуса. Тук добавям и 8-те джуджета, вашето разследване, защото и то излезе също на дневен ред отново. Колко? 3 години след самото разследване. Да, всъщност. И двете разследвания са наши. Едното е от 2020, другото от 2021 година. Благодаря ви още веднъж. Николай Стайков от Антикорупционен фонд в ефира на Твоя ден. Искрена Рабаджиев, бързо